Какво ти се иска да знаят хората за Северна Ирландия? Бих искал да знаят, че Северна Ирландия не е свързана само с бомби и боеве. Ние сме много повече от това, което хората знаят за страната ни, което най-често е свързано с наследството на смутните времена. Казвам се Катрин. На 24 години съм и живея в западен Белфаст. Работя като координатор, предимно с млади хора. Това е моята страст. Казвам се Джоел Кейс. Аз съм 22 годишен млад човек от Белфаст и от няколко години се занимавам с политика. Добре дошли в Северна Ирландия. Това е Белфаст, родното място на Титаник. Столицата е оживен културен център с тежко историческо наследство. Градът е един от епицентровете на смутните времена. Израз, използван за 30-годишния конфликт в Северна Ирландия между националисти и ирландски републиканци-католици в полза на обединена и свободна от британско управление Ирландия и юнионисти, протестанти и лоялисти, исторически свързани с британската корона. 25 години след края на конфликта, техните деца пишат нова страница в историята на страната, справяйки се с големите трудности, които миналото на Северна Ирландия оставя на пътя им. През голяма част от живота си съм се смятал само и единствено за британец. С течение на годините обаче започнах да приемам ирландската си принадлежност. Аз съм ирландец. Аз всъщност съм британски ирландец. Нещо повече, аз съм юнионист. Вярвам в идеята, че трябва да останем в съюз с Обединеното кралство. Да отрека ирландската си принадлежност би означавало да отрека идеята за съюз между тези две отделни и различни идентичности. Когато кажеш, че си републиканец, това върви с много неприятности. Можеш да си навлечеш големи проблеми, заявявайки подобно нещо. Като част от това общество имаш досег с много възрастни хора, които са преживели смутните времена и могат да ти разкажат истории за това, което се е случило. И ние може да им разказваме какво се случва в момента. Опитът е доста различен и смятам, че отминалия опит на общността помага на нас, младите хора, да се получим и да не повтаряме грешките, които са довели до конфликта. Смутните времена се насаждат от векове на напрежение между ирландци и британци. През 1921 година англо-ирландският договор слага край на Ирландската война за независимост, създавайки свободната ирландска държава, която познаваме като съвременна Ирландия, като от друга страна позволява на Северна Ирландия да остане част от Великобритания. През 1948 година Ирландия става република и напуска британската общност. В годините след това напрежението в Северна Ирландия се засилва между тези, които искат двете части на острова да се обединят, и тези, които предпочитат да останат под британско управление, което води до избухването на конфликт в края на 60-те години на 20 век. 30 години по-късно, мирното споразумение от Разпети петък официално слага край на кръвопролитията, продължили десетилетия. Белезите от това време все още са видими в съзнанието на хората и тяхната територия и се предават от поколение на поколение. В нашето семейство не говорим за това. По-скоро стъпваме на пръсти около темата. Обикновено, когато задаваш въпрос, хората ти отговарят. Но не е като да седим край лагерен огън и семейството ти да споделя спомени и истории от миналото. Звучи по-скоро така. Какво точно искаш да знаеш и какъв е минимумът информация, с която ще задоволя въпроса ти. В моето семейство, а и в други семейства, които познавам, хората са били замесени с паравоенни и не винаги за добро. В повечето случаи е било, защото са видели най-добрия си приятел убит в бара, който посещават, и са чувствали, че има реална заплаха за тях и семействата им. Смутните времена са оказали голямо влияние върху баба ми. Баба сама е отгледала 4 сина по време на размириците и е видяла много хора да умират. Чичо ми е бил прострелян с гумен куршум, когато е бил на 15 и е трябвало да се учи как да ходи, как да говори и как да се храни сам. Трябвало да се грижи сам за себе си. Сякаш са откраднали младостта му. Това му влияе и до днес. Затова е и толкова трудно да оставим миналото в миналото. И все пак, когато видиш колко поражения са нанесли тези времена на семейството ти, защо би искал да се връщаш към тях? В края на 60-те години напрежението между националистите и юнионистите избухва в смъртоносно секстантско насилие. Паравоенните групировки се разрастват през 70-те и 80-те години наравно с насилствените атаки. Конфликтът придобива характер на гражданска война, белязана от бомбени атентати, убийства, улични боеве и интерниране без съдебен процес, оставяйки 3500 жертви и 40 000 ранени.
Ето там. Това е прабаба ми Катерин, втората жена долу по средата. Тя е била винаги на фронтовата линия, опитвайки се да спаси тези, които са били неправомерно обвинени. И макар да не са били нейни деца, тя винаги е казвала: това е синът ми, това е племенникът ми. Тичала е след тях, защото, нали разбирате, децата са били ранявани, стреляли са по тях, живеели са в наистина опасен район. Това е важна част от семейната ми история. Такива стенописи могат да бъдат видяни и върху останките от около 100 стени, издигнати в 4-те краища на града, известни като стените на мира, които отбелязват границата между националистическите и юнионистките квартали. Първите стени са издигнати по време на смутните времена, но още такива са построени до 2013 година, доста след подписването на споразумението от Разпети петък. Някои дори са пораснали на височина през годините, докато други все още са затворени през нощта. Въпреки че религията не играе толкова решаваща роля в живота на младите хора в Северна Ирландия, Катрин и Джоел са израснали в град, който все още разчита на този маркер за идентичност, за да отдели една група от друга. Казвали са ми, че не мога да нося горнище на О'Нил или Селтик, или екипировката си на GA, докато се връщам от центъра или до Шенкел, защото ще бъда мишена. На ръката си имам татуиран надпис на ирландски, а баща ми казваше: не татуирай нищо на ирландски, защото това е знак, че си католичка. Когато вървиш покрай стената на мира, вървиш от дясната страна, защото там вървят католиците. Ако вървиш от лявата страна, значи си протестант. Аз вървя от тази страна, а Джоел от другата, и колите минават между нас. Никога не съм стъпвала на другия тротуар, защото ми е било казано, че не бива. Това разделение съществува на всички нива. В окръзите на Северна Ирландия, по улиците на Белфаст и дори по тротуарите. В някои британски квартали паравоенни знамена се веят до Юнион Джек. Паравоенните групировки са официално разпуснати след споразумението от Разпети петък. Но днес повече от 40% от младите хора в Северна Ирландия продължават да усещат тяхното влияние. Не са разпуснати и това е факт. Може да са унищожили част от военния им арсенал или нещо подобно, но те все още са тук. Определено. В тази страна, когато говорим за паравоенни, терминът няма нюанси. Ако си паравоенен, ти си кофти човек, който е правил кофти неща и си част от лошите. Тук, когато говорим за тях, се говори така, сякаш те са някакви чуждестранни натрапници или колонизатори. Много от тях всъщност са нашите чичовци, братя, братовчеди или хората, с които сме израснали. Нали разбирате, това са местни хора, паравоенни, които са уважавани в обществата си, независимо дали са участвали в размириците или не. Затова на практика е трудно тези организации да се разпаднат. Ако 10 души вършат престъпления заедно и винаги са вършили престъпления заедно, то е много трудно да работиш това, с тази ситуация, особено когато не можеш да ги накараш да спрат да си говорят. Няма как да ги изгоним обратно там, откъдето са дошли, защото те просто са от тук. От моя гледна точка, паравоенните са разпуснати. Вече няма такова нещо като ИРА. Да, знаем, че са съществували. Вероятно и днес има живи членове на ИРА. Има ли обаче паравоенна дейност сред обществото ми? Не. Родено след споразумението от 1998 година, поколението на Катрин и Джоел е известно като бебетата на мира. Тези, които не са изпитали конфликт. Или поне неофициално. 25 години по-късно и двамата участват в проекти, финансирани от Европейския съюз, с цел намаляване на различията между младите от двете страни на разделението. Дразни ме, когато ме смятат за част от поколението на бебетата на мира. Струва ми се, че за моето поколение, както и за по-младите, мирът вече е тук. Съществува. Не се избиваме, за да бъдем част от различни общества или религии. Мисля, че терминът бебе на мира е преекспониран. Ние не сме гласували за мир. Хората преди нас са го направили. Струва ми се, че майка ми и баба ми по-скоро са бебета на мира, защото на тях бе обещан мир преди 25 години. И тяхното поколение е трябвало да се справи с последствията от смутните времена, безработицата и депресията. Също смятам, че политиците не изглеждат толкова заинтересовани от нашето разбиране за мир, колкото се интересуват от тяхната собствена версия. Затова, когато ни се слага етикет на бебетата на мира, аз бих искала да знам къде е този мир, къде са възможностите, къде е подкрепата. Всичко, което беше обещано, къде е? Перспективата ми в момента е да дам всичко от себе си, за да направя Северна Ирландия най-добрата версия на страната, която би могла да бъде. И ако не се получи, мога да си замина, нали така?
Но поне тогава мога да кажа, че съм опитал преди да си тръгна. Няма да е удобно и ще бъде трудно. Никой не казва, че ще е лесно, но ще си струва и ще си струва за следващите поколения. Те не заслужават да живеят както живеем ние в момента. Надявам се да видя страна, в която най-накрая ще изровим главите си от пясъка и ще започнем да се представяме за такива, каквито сме, което никак не е малко.